беше много хубаво, интересно и загадъчно. Любимото ми нещо беше сребърния мак. Удивен съм, много е хубаво, забавлявах се. Ами, аз така се завърнах в, може би, освободеността на детството. На обременността на това да не се притесняваш да правиш това, което ти харесва, това, което чувстваш. И за мен беше невероятно преживяване, просто много вълнуващо. И смятам, че всеки трябва да го преживее, защото така се връща в нещо, което забравя за всички проблеми и за всички такива незгоди. Направо е просто страхотно преживяване. И за мен и предполагам, че и за нея. И много ви благодаря за възможността да го преживеем. Страхотна идея. Всичко ми беше най-хубавото. А защо се казва всичко, Лена? Защото беше много хубаво. Кое най-много те впечатли? И всичко, което е такова много всичко. Много хубаво. Много беше забавно. Кое най-много ти хареса? Най-много ми хареса, когато една кака ме качи на едно въже и аз се въртях като птица. Всичко ми хареса. Твоето си нещо. Нещо, което ти беше най-такова. И ще го занесеш вкъщи в сърцето. И ми хареса ми, когато се въртяхме на едни въжета. Летената? Да. Супер. А защо се казва всичко, Лената, според теб? Всичко всичко. Прекрасно място. Наистина за деца много е подходящо. Предишните лабиринти, на които не бяха по-забавени, сега беше наистина много забавно, с много игри. Хубаво беше много. Намери ли си детето във вас? О, да. Аз постоянно го търся и мисля, че такива места и такива мероприятия са много. А детето във вас какво си хареса най-много? От всички неща вътре? Да. Имаше ли си нещо негово, което си заплюка? Да, мисля, че да. Мисля музиката и летенето. Музиката и летенето са двете окриляващи неща. Много хубаво, наистина. Благодаря. Кое най-много ти хареса? Хареса ми най-много това със свирането. Свирането и цветенето. А защо се казва всичко, Лена? Според тебе? Защото всичко е космическо. Значи преживяването беше много приятно, много интересно, много впускащо и зарещащо с положителна енергия. Много благодаря и пак ще дойда. Много ми хареса и беше преживяване не само за очите ми, и за всички сетива. И предполагам, за това се казва сетивен лабиринт. И мисля, че ме научи на много неща също. Кое беше най-твоето нещо, което срещнете? Много труден въпрос, защото всичко беше като мое. Как да го Това е много хубав отговор. Да. Не знам, не мога. Примерно моделирането на съществата, всичко Лената от глина. Много ми хареса. Да се създам своя собствена. Това е, което ми хареса най-много. Всичко ми хареса. Всичко ти хареса. Как ще го кръстиш цветето? Не знаеш. Ще се грижиш ли за него? Как? Боян. Боян. Да. Да. Много забавни неща. Кое беше най-любимото ти нещо, което си? Кое е най-много? Как отидох във всички стаи. Се случваха всякакви неща. А защо се казва всичко, Лената, според теб? Защото има много работа. И всички неща са възможни. Много вълшебно, невероятно преживяване, повече отколкото очаквах със сигурност. Не знам колко време бях вътре, обаче бях в приказка. Успяхте да се загубите в приказки? Много приказки. Много вълшебно преживяване и го пожелавам на всеки. Открихте ли си вашето нещо? Всички неща бяха мои. Да, моите мечти. Много благодаря на всички, Много благодаря ви. които са го направили по-прекрасно. Тази прекрасна всичко